Run, Forest! Run, Forest! Здравейте, здравейте хора и добре дошли във втори епизод на 9-8! Днес продължаваме нашия адвенчър, да видим дали ще се поспеем да се измъкнем от този остров или къде съм паднал, все още не знаем. Както гледам, живота почна да ми се вдига, ще трябва да крафтим още един хилинг слив най-вероятно. Опа, аз с ето какво правя. Знаеш ли се ето така се прави, това какво е? Да, трябва да намерим този смолк от къде е, за този смолк и да отворим статовете. Виждам, че това ми е пречупване. Защо ми го няма това? Това пак ли съм го поставил, съм го махнал? God damn it, аз бях апгрейдал второ ниво. Чупят ми са, да. Как ма яд. А, не, то е второ ниво. Трето ниво иска 85 и 65. Обаче мисля, че ми е много силен звука. Много ми е силен звука. Хем го намалих. Хем го намалявах няколко пъти. Така. Мисля сега да събера набързо да го апгрейдам трето ниво. Защото на трето ниво мога да се направя вече по-силни неща. Мога да се направя още дрехи. Мога да се направя и други хубави неща. Хилинг слив. Ми трябва още едно такова, още едно хърпче. За да се закоим още един път. Нека да изгорим и тези. Да изпечем и тези. Айде ли? Те са изпечени. Окей, яш, бро. С фото. Чай, че объркахме бутона. Окей, сега аз ще покопам малко. То май даже ме е щупено това. Щупена ми е кирката. Не е щупена. Трябва да ми, за да апгрейдна 65 камъни и после яко дървета. Тъмън, докато мине вечерта, ще ги съберем, мисля. Дай ще събера малко повече в мен. Готино, че избрахме тази игра, защото събира супер много дървета. А защо ми дава само по две? Ето сега ми дава по повече. И ми е пречупана кирката. Мисля, че трябва да я поправя. Определено. Ще се крафтим нова. Крафта е, бро. Колко пъти ще объркам и ще поставя това нещо на ново? Направо вече не знам колко пъти. Ако още не падам апгрейд, не знам. Anyway. Копай. Казах, по 5 да. Доста бързо събира, честно да се кажа. Ресурсите, поне за сега, на този етап. 70 или 80 ми трябваха май. 80 нещо. Не знам дали дърветата ще пораснат, но гората е голяма. И мисля да се крафна още по 80 стак, още небутуши. Така, апгрейд. Окей, вече сме трети левел. Мога да правя Enhancement Stockpick, Enhancement Axe. Колко ли нямам никакви Battle Clothes, това ще ставаме на върколака Джонсън. На върколак ще се правим. Ледър, нямам и кожа, искам да направя. И те много дървета искат. Аз фактически не мога да ги поправя тея. Repair. Can be equipped, durability. Това е почти щупено. Окей, време да отидем на експедиция малко. Да се сгрея само набързо. Все още нямам оръжие. За да направя оръжие, имам нужда от кокале. Нека да отидем малко нагоре. Опа, тук има още една. Фактически има още берета доста. Дай ги оберам. Тя май беретата могат да се едат, без проблем. Гъбата трябва да я изпечем. Беретата направо ще ги взем. Не знам беретата дали мога да ги изпека. Ще пробвам. Check out the smoke on to the east of the crash site. Истина сам, но колко на ист да ходя още не знам. То веднага така става студено. И се притеснявам да не умра. Чай да съберем всичките гъби на света, защото така като гледам храната ще е доста важно нещо. И обувките ми се чупят само докато вървя, което е лошо, следователно ще трябва да се направя още. Той е лен. Skill point mobility ми даде току-що. Добре, сега ще вървим само на изток.
Сега ще валя само на S тук, да видя дали ще намеря този пушек, където ме вика играта. Но нещо за сега не съм намерил. Look for something useful near the tail of herb. Ааа! Така, така, така. О, год, това е втората част. Втората част. Намерихме генератор. Намерихме храна, намерихме гъби. Нещо друго. Canned food. Я да я взявам сега, докато съм тук, да ми се напълнят нещата. Така, find a place. Find a place to use the generator. Ами. Can't be used to power objects that require generator. Drag and drop it. Явно още не мога да ползвам. Find a place to use the generator. Еми, за сега май никъде не може да го ползваме. Но важното е, че намерихме мястото. Или може би насам трябва да дойда. Може да е паднала някаква част от самолета още тук насам. О, вълк, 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 вълк! Не! Не, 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 моето момче. Run, Forest! Run, Forest! Оттук дали мога да скоча? Дали ще му последва? Ау! Имаме голям проблем. Имаме голям проблем. Има вълци в играта. Има вълци в играта. Поне видяхме, че тук... тук другата част на самолета. И тук има сякаш нещо. Вълка продължава да ма гони. Вълчо, моля те, не ме закачай. Не ме закачай. Ще трябва да се направя нови... Тос, Елен, дали не мога да прибия? Ако го заклеща някъде, може да ми даде и кокале. Кокалите ще са ми полезни. Не, той е много тича. Аз... Не направих ли капан за зайци, е? И аз си направим капан за зайци. Аз мисля, че си направих сакаш капан за зайци. Не, не съм. Обаче обувките ми се счупиха. Ще си направим нови. Ще си направим нови обувки. Ми трябва доста ресурси за тях. И този генератор... Не мога да го ставя. Need to find a way to warm up fast. Братле, запавя бързо така. Оле-ле. Казаха ми, че мога да стоя и до това тук на топо. Нека да проверим. Да, работи. В момента има някаква буря, което не е никак приятно, но ще изчакаме да отмине бурята, да се стопля малко. И ще покопам ето тук, докато се топля. Ще съберем дърво, да направим нови обушета. Ще направим и капани. Gathering skill point ми дай ли чай, тя се скрия пак. Я да видим тук какво друго мога да крафтна. Shelter. Multifunctional shelter which gives access to the character's variant. Аха, сега ще мога да видим точките. Чакайте. Ето какво ми трябва. Бурята свърши поне. Бурята свърши. Да запалям огъня. Така, аха. Мога и да я апгрейдам, ако имам камъни, ще го апгрейдаме. Така, имаме bone extractor. Adds drop chance for bones from animals. Това е добре. Аз колко точки имам, не знам. Но... А, имам една точка. Аха, те всичко може се кача. Sprint. Следващия level requires upgrade. Окей. Defense. Additional storage. Additional storage. То всичко мога да качам фактически, така ли? Окей, и сега директно искам да апгрейдам обаче. Да апгрейдам тук шелтъра ми. И докато стоя, мисля, че трябва да готвя също така. Само по едно at a time. Сцето имам още два такива, окей. Okay. Мога да апгрейдваме. А, мога и да спа. За да спя ми трябва clicks to... Така, increase movement speed, adds a drop chance. For tenders from... нямам обаче animal kill, защото не съм бил анимали. Дигаме точките. За сега pretty state forward играта. Чувам вълци, което изобщо не ми харесва. И съм гладен. Яш, братле. Яш, моето момче. А за да спя, какво ми трябва? Трябват ми дървета. Трябват ми още огньове, мисля, да се апгрейдваме базата. Стана доста тъмно. Имам... това какво? Increase the amount of wood you can gather
increase the chance of avoiding the bleeding effect, attack speed, това ми дава attack damage, това ми дава повече speed, adds a drop chance for tenders from animal, трябва да трепя анимали. Анимали! Яш моето момче, яш готви. Така, за да се направим rabbit trap, ми трябва дървета, имаме и simple trap. Окей, двата искам да ги направя. Този огън е много калпав. Трябва да събера тонови дървета. Аре, смени на другото. А така, по 5 искам да ми даш. И мога да спа в палатката, ми трябват камъни, за да спим. Мисля, че всяка вечер, когато спим, ще ми трябват тези ресурси. Така че трябва да... мисля, че вечер да събирам по-добре неща, отколкото да приспивам поне на този етап. Тук съм мега беден и нямам никакви ресурси. И е готино, че например сега в цето мога да ставя генератора, от който нямам нужда. Така, така още една гъба. Fried mushroom. Добре. Изгори го е мой. Сега, правим този капан. Ух, нямам камъни за него. Що те? Капан, капан, капан. И ми имам още една гъба да изкопая. Мисля, че този камък няма чупене. Което е странно. Винаги мога да се копам от него, е доста приятно. Така. Крафт. И той е крафт. И имаме и други. За следващия апгрейд ми трябва кожа. Така, мисля сега да отида. О, мога и лъци да правя лудници. Мисля да отида и да се пробвам да убия някой. Това е rabbit track, F to place. А, тук има храна, вижте, вижте къде е храната. Вижте къде е храната. Тук не мога да ги отворя тези работи. Има и китари, митари. Ма явно не мога да ги отварям за сега. О, в тази част на самолета защо не съм идвал? Така, виждаме свинюга. Simple trap. Сега, какъв ни е плана? Ще пробвам да приканя прасето тук. What? Къде е капана, бе? Защо изчезна капана, ме? И пак снежна буря. А тая игра много... много така лоша игра. Риб капан. Я да видя как да го поставя. Добре, другия капан, защо изчезна? Не разбрах. Ще направя още един такъв. Да се надявам, че... I need to find a way to warm up. Бързо, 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 ще умрем от студ. Бързо, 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 бързо. Ето като катастрофата. Тук мога, нали? Добре, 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 добре. Голям студ, голяма нещо тая игра. Не знам защо ми изчезна капана хубава е тук, но ще направим нов, не е проблем. И нови бутуши аз мога да копам докато чакам. Да съберем още дръвца. Имаме скилс. Не, статца не може да се гледа. Статца трябва да влеем в палатката, за да се гледа, както разбрахме. Но за какво е толкова студено, е? Тук има още един... Така. Правим. Мога да карвинг найв да се направя, но все още ми трябва бон. Simple trap. И още не ще се направя даже. Ще се направя панталони. Ще запалим тук да се подготвим малко. Издем една гъба. Слагаме... обущата. Сега са два. Аз два направих точно така. Сега. Ако го поставя тук... мисля, че аз му минах отгоре и затова се хванах на капана общо взето. Мисля, че се хванах на капана. Има mobility point. Я да го кача. Да качи mobility point. Increase moving speed upgrade. Това ми трябва камък и такова. Я да видим следващите. Дали мога директно да скипна, така да се каже. Мисля, че ми се щупи и брадвата, и кирката ми се щупиха. Или поне са прещупвани. В. Така. Запалвай са моето момче. И дърветата пак свършиха. Вай колко бързо свършват горивото. Трябва ми максимален нов начин за по-бърз добив на дърво. Така, това дърво пада. Значи сега ще копам докато се чупи тая кирка. До тая брадва, аз съм мощна брадва.
Така ли иначе? Гледам се постоянно студа долу, да не взема да умра от студ. Че изобщо не ми се умра. Но да, взехме да се развиваме доста, вече сме се апгрейдали. Искам само да видя дали този mobility point мога да пропускам неща. Това ме е интересно да проверим преди края на епизода. Така че нека да видим апгрейд. Така и дали мога... само това мога да кача. Трябва да сме качили една точка. Reduce stamina consumption when sprinting. Мога. Добре. Има мощна точка, искам increase movement speed, така или иначе. Следващия апгрейд иска вече кожа, за да спа... Я да пробваме. Wake up. Сега спим. Изхъбих доста дърво, но поне ще изчакаме да мине вечерта и няма да имаме проблеми. В следващия епизод ще пробваме да хванем... Ще пробваме да хванем в капаните Елена, ще го подгоним от оная страна. От оная страна да птича на тая страна, за да може да се хване в капана и да съберем кокали. Играта е доста приятна и интересна, честно да си кажа. Надявам се на вас да ви харесва. Ако е така, стручайте лайк бутона и ще се видим в следващия епизод, приятели. Чао, чао!